Здравейте, уважаеми геймери! Аз съм Пилетино. Нова година, нов проект. Първо, честита нова година на всички. Сте живи и здрави и все така да бъдете добри и усмихнати с новата 2017. Сега, в този канал, това е третият мой канал, започваме чисто нов проект. И в този първи клип ще започваме с чисто нов профил. Изтриваме сегашния ми Ultimate Team. Ето го Левандовски, Untradeable карта, Untradeable Walker, Untradeable Sterling, Untradeable Douglas Costa, Untradeable Socrates, Untradeable Otamendi, Untradeable Müller. Общо взето този отбор си отива, за да започнем нашия чисто нов проект. Днес, след 19 часа, завършва квалификацията за Foot Champions и ние ще се опитаме с чисто новия профил за новата година да се класираме в Foot Champions и да играем този уикенд. Надявам се този нов проект да ви хареса, кажете своите идеи, изкажете своето мнение в коментарите. Миналия канал вече го няма, сега сме тук в този канал и изтриваме клуба, за да започнем на чисто, в чисто новия канал, чисто нов Ultimate Team профил. Delete. Delete your current Ultimate Team. Спомня си, че през 2013 също си изтрих клуба за един период. Club Creations, Yes, Delete, Enter the Code 982 и така. Довиждане. Този отбор вече го няма. Започваме чисто нов Ultimate Team. Нека видим. Welcome to FIFA Ultimate Team. Make improvements to your squad. Take your squad to the pitch. Show your skill. Sign your favourite players. Score world-class goals. Build your ultimate team. Who is in your ultimate team? И така. Получаваме Welcome Pack, в който имаме отделен играчите Гузман. Това е моят начален Ultimate Team. Welcome to FIFA Ultimate Team. Opening your starter pack is just the beginning. Complete the updated manager tasks to help familiarize yourself with key concepts of the game and earn rewards that will help kickstart your squad. There's already a reward waiting for you in the manager tasks hub. Head there to claim it and get started. Йей! Добре. Така, това ми е отбора, стартера. Така, Advance. Foot Champions. Окей, приятели, това е отбора, който успяхме да направим. 85 Chemistry с Untradeable отбор. Мисля, че горе-долу окей. Ще се опитаме директно да играем квалификационен матч за Weekend Лигата с този отбор. Директно. Директно. Без да променяме име. Без да правим нищо. Директно. Може да не намерим опонента, тъй като те виждат, че сме от 2017-та. Равинна. Ето този е готов. Най-вероятно ще ни да смажат. Нека видим. Така, нека видим отбора също, който ще играем. Добре, сравнително не толкова хубав отбор в сравнение с те, които съм играл аз. И така, начало на този матч, стартър отбор, първи матч към Блейк. Пауза. Сега ще пуснем Масуяма, който има 90 пейс. Някой друг. Кретаро ще си играе по лявото крило. Също не, Хайрот е по-бърз от Кретаро. Отпред имаме Блейк и Смит,
Грифинс ще влезе на място на Блейк. Директно смени в началото на матча, да имаме поне някой златен футболист. Матча сега Кретаро към Магири. За финт. Магири се справя. Магири се справя в тази ситуация. Кретаро връща топата към Магири. Той към Дикън. Тъгзато поле, внимание! Удар към вратата, спасяване и корнер. Питърс. Центриране към ниския. Така, шанс сега удар. Блокиран. Топката е към Луден. Той е прекрасно избутан. И отново атака. Скорост атака. Бутна там футболиста. Внимание, шанс! Отново няма да стигне до топката. Питърс центрира. Лошо центриране в назад на поле. Топката е върната. Сега шанс. Шанс, внимание, удар. Отново спасяване, удар. 1-0. 1-0, 33-та минута. Какво начало, какъв дебютен матч само. Гол на Луден. 33-та минута повеждаме. Наистина, изненадващо. Но ние притежавахме повече топката, ние атакувахме повече. И успяхме да отбележим този първи гол. Равина FC повежда. И сега ще стане по-страшно, разбира се, тъй като удар към вратата. Какво спасяване само на нашия вратар, дори не ми знае имената. Центрирахте цялото поле. Топката е изчистена. Райс. Какъв удар! И отново спасяване. Продължаваме да водим с 1-0. Този първи кръг на уикенд лигата. Хариот. Макриди. Отново Хариот. Отново към Макриди не стана двойното подаване. Сега шанс. Луден. Прекрасна намеса. Прекрасна намеса. Луден стоеше точно на място. И сега внимание, Грифиц. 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 И това е 2-0. 2-0. Грифиц отбелязва втори гол. 45-та минута. Ето какво начало само. Какво начало на нашия нов отбор, на нашия нов проект в Ultimate Team. Грифиц вкарва втори гол във вратата на нашия първи съперник в квалификационния кръг. Първи квалификационен кръг на уикенд лигата. Какво изпълнение само на Грифиц. Изключително силно удар по земя и резултатът е 2-0. Равина FC води. И това е край на първото полувреме. Край на първото полувреме. Вижте само статистиката. Вижте само статистиката. 11 удара, 8 във вратата. Също само 3 удара, 3 във вратата за нашия противник. 57-43 притежание с този отбор. Равина FC. Начало на второто полувреме. Опасно, отново спасява по прекрасен начин. Прекрасно двойно подаване. Смит. Той се опита да намери човек по другото крило, все пак успява по някакъв начин сега. Хариот. Това е 3-0. 3-0, 51 минута. 51 минута, резултатът вече е 3. Какво центриране и какъв гол. Вижте само. Прекрасно, прекрасно. Гол майстор Елей Грифиц. Грифиц има 2 гола вече, той е нашия златен апарат в отбора. Центриране, доста опасно сега. Топката е изчистена, сега контратака. Единственият човек в защитата не успя да направи такъл. Все още сме крайно рано в матча. Шанс Гомес, Марио Гомес. Това е пропуск. Сам срещу вратаря Марио Гомес. Изпусна. 4-0. 61 минута. 4-0. 4-0. Какво става само с нашия съперник? Хариот отбелязва
Where did that goal come from? Top class. Между краката на Швайнштайгер. Резултата вече е 4-0 за отбора. Ето това се нарича да направиш прекрасен дебютен матч. И то некъде е в квалификационния първи кръг на Уикенд лигата. С бронзов отбор. С стартер отбор по-точно, защото не е бронзов, има някои златни футболисти. Сега отново подаване Макриди. Тук може би трябваше да пробваме просто удар към Смит. Прекрасно подаване Грифит сега. Simple save for Antonio Mirante. Got the tackle in. 5-0. 5-0 Грифит 78 минута. И нашия опонент Рейдж Куит. Грифитс е безгрешен. Рейдж Куит и 5-0. Това игра само. Така. Първа победа. Първи 814 коинс в банката. Ще вдейтне малко отборчето. И така, използвахме тези 814 коинс, за да си купим 4 играча за 200 коинс, които са англичани, за да може да увеличим малко нашия chemistry, който от 85 би трябвало да стане 100 сега. 90 и 100. 100 chemistry. Да, отбора все още е много нескопосан, но поне вече сме 100 chemistry, 66 рейтинг. И имаме Грифитс на скамейката, както знаете, миналия матч, който това за 2 гола. Сега продължаваме с втория матч на Foot Champions Weekend лигата. Нека видим, първия завърши 5-0. Как ще завърши втория? Най-вероятно ще играем с много по-силен съперник. Все пак, нека видим. Да, Бакамбу Туран, Мангала Варан, Моя, Бен Йедер, Алешандър Пато като кам. Може би този матч ще бъде по-тежък, но нека видим нашите герои какво ще направят във втория матч. Първата атака ще е за нашия отбор. Подаване към Смит. Няма абсолютно никакъв вътре в цялото поле. Сега обаче ще има центриране. Внимание! Удар! Оу! За малко да изненадаме неприятно нашия съперник в началото на този матч. За малко да се получат нещата. Прекрасно подаване. Шанс сега. Изстрел е 1-0 в петата минута. Какво начало за нашия отбор. Петата минута на матча. Повеждаме. Кой е голмайстора? Все още не мога да познам по лица. Но скоро ще мога, ако продължат така да играят. Уникално наистина. Блейк отбелязва в петата минута. И приказката продължава. Хайриот. Към Блейк. Той към Смит. Блейк тръгва. Подаване сега. Много добре. Блейк. Центриране в дядото поле. Някакъв рикошет се получи там. Моя лови. Продължават впечатлят по този начин. Сега опасно подаване. Шанс удар. Какъв пропуск. Все още водим. 22 минута. Париж лови. Ще затворим този матч с Парк да Бус. Искам да проверя как работи тази схема Парк да Бус. Герой от миналия матч. Хайриот направи прекрасен матч. Самор. Търси Смит. Той е Хайриот. Отново Смит. Блейк. Получава топката Блейк. Не от най-бързите. И мисля, че след малко ще влезе Грифитс, който миналия матч направи фурор. Само трябва да вземем топката. Да, сега ще пуснем Грифитс на мястото на Блейк. И може и Масюама на мястото на Смит. Нека видим как ще играем Масюама напред.
Миналия матч беше изключително бърз. Прекрасна намеса. Все пак не успяваме да вземем топката. Шанс сега. Отново се намесва наш футболист. Сега Блейк. С едно от твоите последни докосвания в матча. Действително започваме да издишаме. Обръча около нашата врата затяга. Подаване. Отново Бакамбу, ако не се лъжа, беше по прекрасен начин спрян. И това е край на първото полувреме. За разлика от миналия матч, тук няма много положения предателки, тъй като ние затворихме нашата половина. Ще се опитаме да задържим тази преднина от 1-0. Надявам се, че се получи. И сега смените влизат. Изключително бързи са нашите двама нападатели вече отпред. Ще може да изненаваме нашия противник на контратаки, ако евентуално се стигне до контратаки. Въобще, в този матч подаване към Рафиня. Прекрасен шпагат, прекрасен. Сега Пратли към Масуяма. Той към Грифиц. Грифиц и Масуяма трябва да се сработят отпред, ако искат да направят нещо по-интересно. Те не са интерес. Сега много опасно, прекрасна намеса отново на нашите защитници. Какъв матч правят само отново. Този път обаче може и да не се получат нещата за нас. Какво се случи там? Каква грешка и 1-1. 81 минута резултата вече е 1-1. Не успяхме да задържим преднината и сега няма как да играем твърде без повече. Ще играем баланс. Вперед към Пратли. Той към Макриди. Внимание, Мор! Удар на Мор! 2-1! 88 минута Мор успява да отбележи втори гол. 88 минута Мор отбелязва и резултатът е 2-1. Каква атака само от страна на нашия отбор. Топката достигна до Мор, който беше абсолютно обезпокояван. Успя да нанижи диагонален удар и да вкара гол. Сега трябва да опазим. Това е Бен Йедер. Удар на Бен Йедер. Успя да се намеси там по прекрасен начин защитата. Все пак атаката не е приключила. Внимание, шанс. Шанс там. Възможност за изчиства на топката. Грифиц. Каква драма в края на матча. Масуяма. Той ще използва бързината си, за да стигне и да запази топката достатъчно време. Притежание на отбора. Подане към Хариот. Удар. Моя лови. Сега трябва да свири край. Това е край на матча. Победа. Ето, че сме в трети кръг с нашия стартър отбор. С малко подобрения, но все още основата на отбора е стартър. Дадена ни от Ultimate Team за начало. Успяваме да стигнем трети кръг. Мечтата все още е жива. Ето, че втори великолепен матч от страна на нашите момчета. Успяхме да победим. И вече имаме 2 победи на нашата сметка. Най-вероятно приказката ще приключи за нас в следващия матч. В третия кръг. Но аз съм длъжен да продължа. Не за друго, ами за този първи клип, тъй като се получава прекрасно до този момент. Длъжен съм да продължа с този отбор, тъй като те заслужават поне още един матч да изиграят в нокаут турнамента. Както виждате, първи матч 5-0, втори матч 2-1. Как ще завърши третия матч? Нека проверим. Стартър тим. Продължаваме нататъка. Играем срещу Рунголд. Използваме наши червени екипи, магическите червени екипи. Нека видим също какъв съперник си справяме. Team of the Group Stage Cavani, Team Formula Gazette, Griezmann. Само това ми стигаше, за да видя, че този матч ще бъде доста по-труден. Нека се пак видим. Може да се случи нещо. Ще има тъч. Подане към Мор отново. Абсолютно не е обезпокояван. Кайл Уокър напуска зоната си. Ще има нарушение сега.
Жълт картон за Канте. Центрира в наказателното поле. Внимание, там шанс. Вратаря ще лови тази топка. Де Хея. Убеден съм, че една хубава атака от страна на нашия противник ще доведе до гол, тъй като наистина той разполага с изключително бързи, технични, класни футболисти. Кавани 1-0 и това ще бъде гол. Кавани шанс 1-0. 41 минута, за съжаление. Точно това, което казах, се случи. Кавани успя да вкара гол. Или побежда 1-0. Това не е безопасно. Хариот. Крис Смолинг го изяде. Крис Смолинг го изяде. Въпреки това, шанс още е жив. Подаване! Шанс! Внимание! Нямаше ли тук? Защо не падна? Щеше да получи дуспа най-вероятно. Край на първото по време. Равностойно първо по време, смея да кажа. С почти еднакви удари. Само 1-0 все още. Имаме своите шансове. Удар спасяване. Все още сме в матча. Все още сме в матча. Подаване към Грифитс. Грифитс напредва. Грифитс напредва. Внимание, шанс, удари 1-1. 1-1, нашия герой. Масюако отбелязва в 53-та минута. Ето че отново сме равни. Масуяма, не Масуяко, извинявам се, Масуяма. Масуяма отбелязва гол и ето че надеждата все още е жива, надеждата е тук. Масуяма отбелязва гол и резултатът е изравнен след прекрасна контратака. Смолинг не успя да спре Грифитс и гол е факт. Макриди. Хариот към Макриди. Това е шанс. Ще има корнер. Ще има корнер. Питърс. Центриране. Масуяма. Топката е избита. И сега много лошо. Все пак успява. Сега центриране. Ще има корнер отново. Какво се случва, драги зрители? Какво се случва? Този отбор продължава да прави немислимото. Пара за дуспа там. Няма да има такава, разбира се. И сега контратака и то доста опасна. Трябва да се внимава в случая. Дали да не направим парк да бус. Кавани. Изключително бърз е Кавани. Кавани. Центриране в наказателното поле. Ще лови топката Париж сега и ще изпрати напред. О, какво подаване! Това е Лагазет. Лагазет! Прекрасна намеса на Томпкинс. Томпкинс отново по прекрасен начин се намеса в защитата и успя да парира този шанс. Сега отново Лагазет, много опасно и това е 2-1, 64-та минута. Не успяхме да спрем тази атака. Този пробив на Лагазет. Това е Лагазет. Лагазет отбелязва. Отново са на най-високо ниво. Сега Масуяма се измъква. И то не само как се измъква, ми е сам срещу вратаря. Масуяма 3-2. 85-та минута Масуяма отбелязва. Ето и последната атака. Ще има последна атака. Грифитс. Освобождава се там. Двойно подаване. Грифитс. Ще има изсипване. Грифитс. И това е край на матча. 2-3. Нашите момчета се представиха изключително достойно, но бяха елиминирани на полуфинала. Ще го кръстя герой. Това са нашите герои. Тези момчета имат запазено място
в този състав и няма да бъдат докосвани. Така. Благодаря ви, приятели, че гледахте този клип. Надявам се да ви е харесал нашия опит да постигнем немислимото с стартер отбор да се класираме в Foot Champions Weekend лигата. Така, ако мислите, че тази серия, тази поредица има бъдеще, ако ви е харесало съдържанието на този клип, разбира се, ще се радвам да го харесате и да напишете в коментарите какво мислите за евентуалната поредица. Ще правим доста неща свързани с този отбор. Прогресът ще бъде детайлно сниман и ще бъде качван в канала. Така, надявам се да ви е харесал клипа и разбира се, до следващия път, приятели.